тази мъка, що гризе сърцето ми? Няма по-добър от мен. На точното място си дошла. Аз пък нямам пари. Ето вземи тези улици, те са от чисто злато. Аз не ти искам овеците. Искам да ни платиш с царевица. Не. Мойте! И това съм това си е влязла? Да. Пак трябва да говорим, да ви полза моите слава. Как ми да говорим? И какво за което? Какво ще ми посъветваш? Не. Да. Не, толкова млада. Няма смисъл. Но всички говорят, че Бастиен не ми пусна. Няма страшно. Той ще се ще си дойде, Бастиен. Когато си дойде, искам да го деля с него едната ясна. Точно не. Няма страшно. Тя хубавостта, че го е пленила. Бастиен